Така, това, което искам аз да направя е този рутър да го свържа към реалната мрежа. За целта това е моята мрежова карта, чрез която съм свързан към интернет. Ето и IP адреса под мрежовата маска и Default Gateway. Тези адреси ще ни трябват след малко. За да може рутъра да бъде свързан към реалната мрежа посредством тази мрежова карта, трябва на един от интерфейсите да конфигурираме IP адрес, който да е в рамките на мрежата, в която е моята мрежова карта. В случая това е 192.168.1. Това е адреса на мрежата. Така, рутъра тръгва директно в Privilege Mode, съответно Configuration терминал, влизаме в Go Configuration Mode. Избираме интерфейс, това е Ethernet 00. И му задаваме IP адрес, който да е в същата мрежа, в която е моята мрежова карта. В случая, за да няма дублаж на адресите, ще му сложим адрес 200, тъй като със сигурност този адрес не се използва в момента. Задаваме под мрежовата маска. И най-важната команда No Shutdown. Командата No Shutdown има за цел да включи интерфейс. Ето виждате системните съобщения. Line Protocol Interface Fast Ethernet 00 Change State, което ще рече, че интерфейса е включен. Така, записваме до тук конфигурацията. Следващата стъпка е да вкараме един облак на работния пулт. Този облак де-факто ще представлява моята мрежова карта. Влизаме в менюто за конфигурация. Така. Ето я моята мрежова карта. Добавяме я към облака, за да може той да използва. И съответно свързваме рутъра и облака. Ето Fast Ethernet 00. Така. До тук добре. И сега остава да направим още едно нещо. За да може всички пакети, адресирани към устройства и мрежи, които не са свързани към този рутър, да могат да излизат към интернет, трябва да подадем на рутъра един статичен път или static route, чиято роля е да насочи целият този трафик, който не е предназначен за мрежите, свързани с рутъра, по точно определен път извън него. В случая това е Default Gateway на моята мрежова карта или 192.168.1.1.
ролята на тия нули, де-факто те означават кой да е адрес с каква да е подмрежова маска. Да бъде насочен към 192.168.1.1. Така, готово. Ами да тестваме връзката. Първо да пингнем моята мрежова карта. Съответно тя отговаря. Точката означава пакет, който не е потвърдено, че е получен, а удивителните са успешен трансфер. Така да видим какво ще стане с Default Gateway. Перфектно е, той отговаря. Сега да тестваме нещо по-интересно. Да пигнем нещо от външната мрежа, като например Google. Идеално. Както виждате, и адреса на Google също отговаря. И това перфектно. Така, следователно, що може от рутера да пингнем мрежовата карта, защото пък да не може от Windows да пингнем виртуалния рутер. Да пробваме с Command Prompt-а. Съответно нещата се получават. Значи всичко е наред. Цяло първата част от операцията приключим. Сега да пристъпим към инсталирането на Cisco Security Device Manager. Съответно, преди да го инсталираме, трябва да си го набавим. За да си спестя цялото лутане из сайта на Cisco, право ще попитаме Google. Ето го е нашия линк. За да може да изтеглите Cisco SDM от сайта на Cisco, съответно трябва да имате регистрация. Аз имам такава. Изтегляме го и него в папката Download. Така, да го разархивираме. Ето го и него. Така, преди да пристъпим към инсталацията му, обаче първо ще трябва нашия рутер да претърпи още няколко конфигурации. Целта на тия конфигурации е да се активира HTTP сервера, тъй като връзката между инсталатора на SDM и рутера става посредством HTTP или HTTPS протоколите. Съответно аз ще използвам HTTP.
там нещата стават по-лесно, въпреки че при една реална ситуация би трябвало да се използва почти винаги HTTPS. Съответно, след активиране на HTTP протокола ще създадем един акаунт, който се намира в локалната база данни с акаунти на нашия рутър, който ще е използван за логване през SDM и съответно през Telnet. Така, активираме HTTP сервера. Посочваме му, че връзката с него ще става посредством акаунти от локалната база данни. Това е ролята на командата Authentication Local. Така, и сега самия акаунт. За да може да се получи инсталацията, съответно на акаунта трябва да му се даде ниво на достъп Privilege Level 15. Ролята на тая нула след паролата означава, че след командата password означава, че на практика тя няма да е криптирана. Ето и самата парола. Така, готово, вече имаме акаунт. Сега остава да настроим Telnet портовете, тъй като де-факто връзката ще стане през тях. 3745 има 1341 Telnet порта, включително нулата. Задаваме ги всички. Така, и посочвам, че при логване трябва да използват локалната база данни чрез Login Local. Можем да се зададем чрез кой от протоколите да става логването. Ето и тук протоколите. Значи в случая имаме SH, имаме Telnet, аз предпочитам опцията O, но при една реална ситуация би трябвало да изберете единствено само SH. Съответно, за да може да бъде използван SSH, трябва да има активиран и HTTPS сервер. Така. Тук може да си посочим един execution timeout. Тая команда означава в този вид, в който е въведена, че след 10 минути престой на телнета без никаква активност, той ще се изключи автоматично. Ще прекрати връзката към този рутър. Така, до тук добре. Записваме.